Mania Team е компания, която се занимава с внос, обработка и продажба на дрехи втора употреба. Фирмата стартира през 1996 година във Варна, България. Mania излиза извън границите на България, като през 2008 година се открива първия магазин в Румъния, а от есента на 2013 година и в Гърция. Така Mania се превръща във водеща за своя бранш верига магазини в Източна Европа с близо 500 служителя. Днес в компанията се обработват и продават над 600 тона дрехи месечно. Mania Team може да се похвали с екип от професионалисти с богат опит в търговията с дрехи втора употреба, които успяха да изградят действаща франчайз система. Само за няколко години Mania успя да спечели доверието на над 20 франчайз партньора, някои от които имат вече над 5 работещи магазина в няколко държави. Mania спечели и любовта на своите клиенти, стремейки се от обикновен магазин за дрехи да се превърне в място за приятно прекарване на свободното време, шопинг, терапия и забавление. През всички тези години Mania се доказа като надежден партньор, който успешно работи с множество фирми от САЩ и Европа и лесно печели доверие, както на партньорите, така и на клиентите си.